Никога повече няма да гледате на тази детска коледна песен по същия начин. Става въпрос за тази песен. Разказва се за Елена Рудолф, който има много ярък червен нос и за това никой от другите Елени, както и самия дядо Коледа очевидно, не иска да контактува с него. Елените не само не го включват в своите игри, а освен това му се и подиграват. Веднъж Коледа е мъгливо. Дядо Коледа досега не се е сещал въобще за Елена Рудолф, въобще не се е опитвал да го защити, но се сеща, че сега Елена Рудолф ще му бъде от полза. Защото в мъглата той може да използва яркия червен нос на Рудолф за светлина, която да огрява пътя му. И, о чудо! Изведнъж всички останали Елени започнали да го харесват. Рудолф се превърнал в герой, който остава в историята. Не трябва да имате в живота си хора, които не ви приемат такива каквито сте. Не приемат вашите недостатъци. Не ви харесват. Подиграват ви се. Които се сещат за вас само когато имат нужда от вас. Аз, ако бях на Елена Рудолф, въобще нямаше да помогна нито на дядо Коледа, нито на останалите Елени и нямаше с моят уж грозен червен нос да им осветявам пътя за Коледа, да се оправят сами.